DVN. Телевизия за мен. Булевард Тутракан отново е наводнен след дъжда, който не спира да вали в Русе от снощи. Движението за пореден път е затруднено. Наводнение заради обилния дъжд имаше и в района на свободна безмитна зона, където отводняване липсва. Това наложи включване на помпи. Немалко вода се беше събрала и по самото кръгово преди Дунав мост. За съжаление, това е стара болка на този участък булевард Тутракан с над 40 годишна история, тъй като канализацията, отводнителната по този булевард, не е съобразена с останалата канализация. На времето е правена на парче. И новия проект, който община Русе се мъчи да реализира, а именно с ремонта на булевард Тутракан в този участък, ще реши този проблем. Край платното на булевард Тутракан има слягане, а заради водата шофьорите се опитват да минат точно оттам. Така в дупките пропадат по-тежки камиони, какъвто случай имаше рано тази сутрин. Спасимир Димитров посочи какво е решението на проблема. Или на мястото да се поставят обозначителни знаци, или просто улягането да бъде запълнено с инертен материал. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.